Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от зала на Първа езикова гимназия, откъдето ще ви предадем двобоят от 14-ти кръг на републиканската ни хандбална група между отборите на Добруджа, Добрич, който се води домакин в този двобой, въпреки че срещата се играе в морската ни столица, и състава на Спартак, който е символичен гост в собствената си зала. Отново доста публика тук в залата. Виждате, сега излизат и символичните гости в този състав. Ето и тези, които ще играят в и цял бял екип за състава на Спартак. Вратари с номер 1 Енчо Енчев, пред него с номер 3 Йордан Попов, с номер 4 Живко Димов, с номер 9 Даниел Ангелов, 10 Георги Стоянов, 11 Димитър Стоянов, 12 Ерсин Хюсеин, номер 14 Владимир Няголов, 13 Николай Далевски, 16 Николай Петров, втория вратар, 19 Благовест Димитров, 23 Ростислав Петков и номер 15 Диан Иванов, също така и номер 6 Димитър Николов. Старши треньор на отбора е Веселин Станков. Чувате, надявам се, екипката на футболния Спартак, която всеки двобой подкрепя семейството си от хандбалния тим. Ето и домакините от Добруджа, Добрич, на вратата с номер 1 Гьокана Рамадан, с 3 Стефан Евтимов, 5 Михаил Нейчев, номер 6 Персиян Русинов, номер 7 ветерана Мирослав Симеонов, 8 Георги Динев, номер 11 Илян Илиев, 14 Стилиан Стоянов, 16 Емил Иванов, 17 Явор Николов, 18 Йордан Михайлов, номер 19 Илиан Денев, 20 Александър Димитров, 23 Ангел Христов и номер 77 Донислав Димитров. Старши треньор на отбора Георги Андреев. Съди на днешната среща са Йонко Вутов от Плевен и Нено Башев от Габрово, делегат на Българска федерация хандбал Иван Башев, също от Габрово. Докато се поздравяват двата отбора, да ви кажа и какви позиции заемат във временното класиране. Отборът на Добруджа е на второ място, разделя втората позиция със състава на Чардафон с еднакъв брой точки. Само на точка след тях е състава на Спартак Варна. Тези три отбора заедно с Пирин в люта битка за топ 4. Един от тях ще отпадне, тъй като шампиона Локомотив преди броени минути постигна 64-та си рекордна поредна победа в шампионата, надигравайки именно габровци с 29 на 21 своята зала на полувремето 17 на 11. Така че първото място е резервирано, уважаеми зрители. За второто се борят тези два отбора, Добруджа и Спартак, както и задочно Чардафон и Пирин Гоце Делчев. Казах ви преди малко, че агитката на футболния Спартак е тук. Соколите поредна победа в предсезонната подготовка. Кратка информация за любителите на футбола. 8 на 0 срещу юношите на Черноморец Балчик. Другата добра новина за варненския спорт е победата на Черноморе срещу състава на ЦСКА в първият двобой от пролетния дял на шампионата, срещу ЦСКА и дебюта на Любо Пенев. Така че очакваме един интересен сблъсък в най-интересната среща от 14-тия кръг на мъжкото ни хандбално първенство, която ще наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Аз съм Красимир Николов. Очакваме първия съдийски сигнал. Ето го и него. Добре ще различавате двата отбора. Добруджа в жълто и зелено, традиционният им титулярен екип, а Спартак и цяло в бял спортен екип. Пряк сблъсък за топ 4. При успех на един от двата отбора до голяма степен ще си гарантира влизане в четворката и по-добра позиция преди началото на плейофите. Ето и кои започват за състава на Добруджа. Очакваме тази атака сега обаче на Спартак. Сарийски сигнал и ще видим първия жълт картон. В тази среща получава го опитния Илян Илиев. Освен него на площадката за Добруджа са вратарец номер 16 Емил Иванов, с номер 5 Михаил Нейчев, 6 Персиян Русинов, 14 Стилиан Стоянов, 18 Йордан Михайлов и 20 Александър Димитров. За Соколите започват на вратата Ерсин Хюсеин с номер 12, 3 Попов, 4 Димов, 9 Ангелов, 10 Георги Стоянов, 11 Димитър Стоянов. Сега удар на Попов, добре отразен от вратаря на Добруджа.
и с номер 6 Димитър Николов. Все още не е открит резултата. Две безуспешни нападения и на двата отбора. Очакваме първото попадение в този двубой. Отново прекрасна намеса и градата помогна сега на Добруджа. Дълъг извеждаш пас. Добре се намеси Живко Димов. Припряно започват и двата тима. Добра игра в защита сега на високия Персиян Русинов. Възможно за Добруджа и това е 1-0. С номер 20 Александър Димитров открива головата си сметка в този двобой. Изключително шумно е тук до мен. Агитката е точно до нашия импровизиран коментаторски пункт. Но феновете на Спартак, така, винаги верни на тяхното ампула, подкрепят своите съименици от хандбалния тим. Георги Стоянов сега на 9-я метър е блокиран. Същото правите с Йордан Попов. Доста изнесена защита на Добруджа в този момент. Тук обаче се измъкна Димитър Стоянов и изравнява резултата 1-1. Най-вероятно така ще върви в целия двобой. Гол за гол, непрекъсната горинба в резултата. Много добре се познават двата отбора. Имах възможност да разговарям и с двамата треньори, Веселин Станков и Георги Андреев. Заявиха, че изключително важен матч е този за тях. Все пак няма да се правят трагедии, ако загубят. Предстоят в следващите няколко кръга развръзката, може би, преки двобой между всички кандидати за топ 4. Сега изключително, така бих казал, пропуса Димитър Николов бе оставен сам. Но градата спаси. Разиграват отборът на Добруджа и бележат второ попадение. 2-1. Да видим сега отговора на Спартак. Постепенно нападение. Много технично изпълнение на Георги Стоянов, който изкъби доста нерви в предишния двобой, който отново наблюдавахте в нашия ефир в дербито срещу Локомотив. И той изравнява резултата 2-2. Успяха сега възможност за бърза контратака, обаче много силен бе паса към Димитър Николов. Добра намеса и сега на стража на Соколите Ерсин Хюсейн след този изстрел. Като че ли избързаха малко хамбалистите на Добруджа, нямаха време. Сега Йордан Михайлов уточнява нещо със своя съотборник. Отново се набра много добре Георги Стоянов, ударът му обаче бе блокиран. Продължава атаката на Спартак с 9 метра ухвърляне. 5 минути от началото на този двобой, който наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Добруджа срещу Спартак. Най-интересната среща от 14-я кръг на хандбалното ни първенство. 2-2 равенство. Припрени действия и на двата отбора. Чакат сега по-добра позиция за атака. Това обяснява и Веско Станков и президента на Спартак. Виждаме Росен Добрев. Също успокоява своите възпитаници. Нормално подкрепени бурно от своите фенове искат да наклонят везните в своя полза още в началото. Отново прекрасно изпълнение на Георги Стоянов, който явно е любимец на агитката. Втори негов гол извежда
Спартак напред в резултата 3-2. Виждам сега, че и наставникът на Добруджа Георги Андреев вече е на крака. Добруджа също разчита на постепенно нападение. Не успяха да се възползват от тази възможност. Жълто-зелените сега отново Георги Стоянов. Тръгва му днес матча, да видим дали ще разчитат повече на него. Йордан Попов опитва сега през пивота атака, не се получи възможност за контра на Добруджа, отказаха се. Отново грешен завършващ пас и възможност сега за Спартак, чистено преимущество. Димитър Николов сам срещу вратаря и бележи своя първи гол. 4-2 вече за Спартак. Явно добре се отразява подкрепата на привържениците на футболния Спартак за хамбалистите на Веселин Станков, които успяха да обележат две поредни попадения. Сега обаче е възможно за Добруджа. По дясното крило, отлично с лява ръка, Александър Димитров бележи своя втори гол, намалява разликата на 4-3. Добро темпо за родните стандарти. Нямат много работа двамата рефери, Йонко Лутов и Нено Башев, които ви припомням бяха назначени за дербито в предишния кръг между Локомотив и Спартак. Георги Стоянов сега със самочувствие след тези два много красиви гола, които отбеляза. Опитват се да изтеглят малко защита на Добруджа в по-предни позиции. Сега отново през пивота опит през центъра за атака. 9 метра ухвърляне. Йордан Михайлов отново изразява несъгласие с съдийското отсъждане. Смъкна се сега Димитър Стоянов и той бележи своя втори гол, прави резултата 5-3. Връщат едно попадение. Борът на Добруджа, резултата вече е 5-4. Сега успокояват малко темпото. Там балиците на Спартак. Отново Георги Стоянов, този път шанс и за вратаря Емил Иванов. Топката мина между краката му, но не попадна в мрежата. По същия начин сега пропуска Александър Димитров на пречната града. Бе помощник на вратаря Ерсин Хюсин. Запазва се разликата 5-4 след 10 минути игра тук в залата. На първа езикова гимназия. Много добро технично триково изпълнение за гърба. Хитро пусна топката Георги Стоянов към твоя събавилник Димитър Стоянов, който претендира, че е бил задържан. Не така мисля обаче Йонко Вутов, който му вдигна жълт картон, след като бе апострофиран. В добра ситуация и позиция бе Йонко Вутов, така че би трябвало да му се доверим в случая, че правилно е видял ситуацията. Сега Илиан Илиев бележи своя гол и изравнява резултата 5-5. И тук ще станем свидетели на първото 7 метрово хвърляне и нов жълт картон, този път на номер 17, Явор Николов. Сега да видим дали ще реализира оцелената дуспа Живко Димов. Срещу него Емил Иванов.
Първо 7 метра ухвърляне в този двубой. Добро изпълнение на Живко Димов. Открива головата си сметка и отново извежда Спартак напред в резултата 6-5. Поредно 9 метра ухвърляне. И въпреки на места на Ерсун Хисин, влезе като резерва преди малко. С номер 14 Стилиан Стоянов отбеляза първия си гол. Отново равенство, 6-6. Поредната постепенна атака за състава на Спартак. Като стена са тук камбалистите на Добруджа, най-вече високия Русинов с номер 6. Трудно може Живко Димов така да пробие по този начин. Сега обаче Георги Стоянов отново пред центъра се опитват. Малко по-грубичко тук. Бе атакуван Димитър Стоянов. Виждам, че Веселин Станков е готов да вземе тайм-аут и го прави в тази 13-та минута. Доста рано, но с оглед на успорвания характер на двобоя, явно ще внесе корекции сега наставникът на Соколите. Макар и ниска резултатност, много битка по терена, но и няколко пропуска и на двата отбора от изгодни положения. Има интрига и доста заряд в този двобой. Повтарям още веднъж, Добруджа се явява домакин на тази среща, тъй като използва за своите домакински срещи залата на Първа езикова гимназия, където домакинства и състава на Спартак Варна. Така че един бонус за любителите на хандбала в морската ни столица. Спартак като символичен гонз в собствената си зала и отново с помощта на своята публика има възможност да постигне поредната си победа. Започнаха отлично Спартакли и пролетния дял след три поредни победи, но в предишния кръг постъпиха на шампиона и носител на купата на страната Локомотив. Сега обаче са пределно амбицирани да се върнат отново на победния път. Подновена бе играта с 9 метра ухвърляне отново Георги Стоянов, което явно днес ще играе основна роля в състава на белите. Живко Димов отново, Стоянов се набира много добре. Стреля, въпреки че има претенции към съдията за задържане. Добре се намеси Емил Иванов и запазва равенството. Георги Андреев сега виждам, че дава указания на част от своята резервна скамейка. Тук 9 метра ухвърляне. За Добруджа продължава атаката на жълто-зелените. Сега и вратаря Емил Иванов е привикан от наставника на Добричлии. Опитният Йордан Михайлов сега да видим какво ще измисли. Чрез пилота Илян Илиев отново продължава да бъде топката владение на жълто-зелените. Стилиан Стоянов сега към Русинов. Добре се затворили подстъпите към своята страна хандбалистите на Спартак. Йордан Михайлов сгреши обаче и възможно сега за контратака. Двама на един са. Димитър Николов остава сам срещу Емил Иванов и отново извежда Спартак напред в резултата 7-6. Вече сме в средата на това първо полувреме, което надявам се ви е интересно, тъй като има непрекъсната гонитба в резултата. Равностойно се движи за сега двобоя. Опит пред центъра за пробив на Емил Михайлов. Неуспяно за сметка на това пък неговия съотборник Михаил Нечев бележи. Поредно равенство отбелязваме 7-7. Отлично спасяване сега на Емил Иванов след
удара на Живко Димов. Сега от състава на Добруджа поискаха топката да бъде сменена. Да видим сега с новата топка на кой отбор ще му върви повече. Отново Йордан Михайлов. Сега отлично заблуди с много хубав финт и също открива своята голова сметка. Добруджа излиза начало в резултата, след като доста време бе изоставащ. Георги Стоянов малко се нацени, избърза като че ли. Добре се извиси, но ударът му премина над вратата. Възможно сега отново за Добруджа поразяващата лява ръка на Александър Димитров, който бележи трети гол и 9 на 7 за Добруджа. За първи път от началото на двобой някой от отборите дръпва с 2 гола напред. Впрочем, това го направи и Спартак в началото с 4 на 2. Виждате колко бързо се сменя ситуацията на терена. Залогът е голям, казах ви. Всеки от тези споменати 4 отбора, Спартак, Добруджа, Чардафон и Пирин, се стреми да влезе не само в топ 4, но и да стигне до заветното второ или в най-лошия случай трето място, тъй като по регламент четвъртия в плейофите се изправя срещу непобедимия Локомотив Варна. Както се казва, мисията невъзможна там, така че второто място е най-искано от тези отбори. Сега номер 9 Даниил Ангелов напомня за себе си след отличния мач срещу железничарите. Също бележи своя първи гол. 9 на 8 в полза на Добруджа. И топка за жълто-зелените в тяхна полза. Отново Йордан Михайлов. Дали ще се опита сега? Не. Към Силян Стоянов. Доста така неточен бе удара, но чухме и малко преди това сирийски сигнал. 9 метра ухвърляне в полза на Добруджа. Успокоиха се малко страстите. Така е по-тихо стана в залата. Почива си в момента агитката на футболния Спартак. Отново Йордан Михайлов. Опита се е опит. Негов втори гол и отново Добруджа с 2 гола напред. 10 на 8. И отново не особено силен удар на Йордан Попов и се справя тук. Добра намеса на вратаря Емил Иванов, който до момента с много добри изяви и с основна заслуга за аванса от 2 гола на Добруджа. Сега опитния Илиян Илиев, капитана на Добруджа, имаше възможност да увеличи преднината на своя тим, но не оцели очертанията на вратата. Очакваме отговора на Спартак. Георги Стоянов отново на много активен от началото на двобоя. Добре се извиси, стреля, порази вратата, но имаше сирийски сигнал, така че попадението няма да бъде зачетено. Продължава атаката на Спартак. Виждам точно пред мен тук дясното крило. Димитър Николов е свободен. Отново Георги Стоянов. Въпреки на места на вратаря Емил Иванов. Топката е в мрежата и разликата е намалена. 10 на 9. Все още обаче жълто-зелените с крачка напред. В този момент и наставника на Добруджа Георги Андреев взима правото си на тайм-аут в тази 19-та, бих казал, началото на 20-та минута. Явно и той не е много доволен от това, което вижда. Глътка въздух сега и за двата отбора. Видим кой ще излезе по мобилизиран и концентриран за финалните 10 минути на това първо полувреме от
най-интересната среща на 14-тия кръг на А-републиканската ни хандбална група между отборите на Добруджа и Спартак, който наблюдавате пряко отново в ефира на B1B Action TV. След 19 минути игра Добруджа 10, Спартак 9. Здрав сблъсък се получава тук в залата на Първа езикова гимназия, което ще ви напомня, че отново всички седящи места са заети. Виждам, че има и правостоящи. Така забелязва се подем и по-голяма посещаемост през последните няколко месеца. Надявам се и нашите преки предавания да са подпомогнали за това. Край на прекъсването. Добруджа ще бъде във владение на топката. Силян Стоянов. Доста опитни играчи, предполагам тези от вас, които следят така от доста години назад хандбала. И Илиян Илиев, и Йордан Михайлов. И на пейките виждам 43 годишният Мирослав Симеонов с номер 7, който макар и рядко се появява в игра. Е един от долаените в родния хандбал. Поддържа форма. Сега отлично изпълнение на високия Русинов. Нямаше кой да го блокира. Отново 2 гола аванс за Добруджа. 11 на 9. Георги Стоянов. Срещу него Йордан Михайлов. Успя да му отнеме топката. Да видим сега. Успя да се върне по-бърз е Георги Стоянов. Възможност обаче за Добруджа. Отново Йордан Михайлов бележи. Трети негов гол, 12 на 9. За първи път отбелязваме разлика от 3 гола от началото на двобоя. Доста елементарна грешка от страна на Георги Стоянов и позволи на Михайлов да му открадне топката и при последвалата атака да отбележи нов гол. Сега със сигурност ще видим. Видяхме, то е с едно много добро изпълнение с дясна ръка на Йордан Попов. Интересно, негов първи гол до момента не бе отбелязал попадение Данчо Попов и отново 2 гола разлика, 12 на 10 за жълто-зелените. Навлязахме вече в 21-та минута на двобоя. Замислен е Веселин Станков. Сега Стилян Стоянов бележи за Добруджа. 13 на 10, гол за гол. Разменят си попадение и двата отбора. В случая тази размяна е в полза на жълто-зелените от Добрич. Съдийски сигнал срещу Живко Димов са нарушени правилата. 9 метра ухвърляне. Нено Башев. Мисля, че добре се справя за сега съдийският тандем. И градата помага. Отскочи топката. Отново добра намеса на Емил Иванов след добавката на Димитър Николов. Силен матч за стража на Добруджа и отлично изпълнение отново на Йордан Михайлов. Разигра се ветерана, четвърти негов гол. 14 на 10, доста сериозна вече с оглед на спорността на двобоя е предината на Добруджа. Живко Димов връща едно попадение. 14 на 11. Коригираха мерника и двата отбора. Увеличи се резултатността. Понамаляха и грешките в фаза атака. Много е важно как ще завършат това първо полувреме. Сега добра намеса на Ерсун Хисин. Добавка отново на Пересиян Русинов. Няма да бъде зачетен този негов гол. Съдийски сигнал преди това на Лено Башев. Остава разликата 3 гола. Фаулиране е Георги Стоянов. Въпреки, че успя да изпрати кожаното кълбо в мрежата. Отново напомня за себе си агитката на футболния Спартак. Надявам се, я чувате. Аз лично доста трудно се чувам от тях, но Живко Димов отбеляза своят трети гол. 14 на 12. Явно нямат нищо против хамбалистите на Добруджа да тръгват на такава размяна.
въпреки че Спартак стопи пасива от 4 само на 2 попадения. Рикошет и шанс сега. Ерсин Хюсин бе заблуден, но в крайна сметка успя да спасят тази ситуация от лагера на варненци. Смяна сега за първи път в игра се появява с номер 14. Владимир Няголов за Спартак. Глътка въздух за Георги Стоянов. Той не бе почивал от началото на двобоя. И за Даниел Ангелов. Опит сега да изненада вратаря Живко Димов, но внимаваше Емил Иванов. Извеждаш пас, да видим дали ще успее. Да. С номер 3 първо гол за Стефан Евтимов от състава на Добруджа. 15 на 12, който преди малко се появи на терена. Добре вариативност от страна на Георги Андреев за добричкия тим. И добър поглед на вратаря Емил Иванов. Сега високия Русинов нарушава правилата на 6-я метър. Навлизаме вече в 25-та минута. Добро изпълнение на Йордан Попов. Негов втори гол. 15 на 13. Русинов сега стреляне точно, опит. Топката буквално мина покрай главата ни. Така е рисковете на живото предаване. Успяхме се пак с бърз ескиваж да се спасим. Остава резултата 15 на 13. Ново попадение отбелязваме на Стилиан Стоянов. За Добруджа 16 на 13. Даниел Ангелов сега се опита технично да промуши топката покрай вратаря. Не успя. Тук и Добруджа избързаха с тази контра. Разпокъса се играта. Възможност сега за Живко Димов. Сам е оставен. Не пропуска четвърти негов гол. 16 на 14. Занимариха малко играта в защита и двата отбора. Сега номер 5 Михаил Нейчев бележи своето второ попадение. 17 на 14 за Добруджа. Тук за миг разсеяност на Емил Иванов. За малко недоверие до гол във вратата на добричкия тим. Сега градата помага и на Спартак. Възможност за контра на белите. Отказаха се Георги Стоянов. Към Попов. Опитват през центъра. Там доста по-здрави физически са хамбалистите на Добрич. Трудно би станало. Георги Стоянов обаче намери начин се пак да стреля. Топката бе отбита. Отново е в притежание на Спартак. Йордан Попов и през ръцете на вратаря Емил Иванов. Бележи своят трети гол. 17 на 15. Леко уточнение сега между Русинов и Емил Иванов. Има претенции вратаря към своя съотборник, че не успя да блокира ударът на Данчо Попов. Все пак двамата си продават спортменски ръка и Добруджа отново в атака. Навлизаме в 28-та минута на това първо полувреме. Йордан Михайлов сега да видим, отново се измъкна. Ерсин Хюсин протегна крак и успя да избие топката над своята врата. Предотврати сигурен гол. Отговора на Спартак. Георги Стоянов, самостоятелна атака. Отново избърза. Крачки са отсъдени тук. Ето до какво води тази припряност. И младежкия хъс на Георги Стоянов. Загубиха топката хамбалистите на Спартак и възможно за Добруджа отново да дръпне напред с 3 гола.
Не бързат жълто-зелените. Отново Йордан Михайлов спокойно разиграва с Стоянов. Търси пролука сега през центъра. Да видим какъв ход ще изберат. Дали през крилата или... Сега с опитния Илиян Илиев на върха. Именно и той стреля. Ерсюн Хисени се намеси топката. Лизна градата. И е в притежание на Спартак. Възможно сега пак за варненци да се доближат максимално. И Йордан Попов бележи своя четвърти гол. Прави резултата 17 на 16. Наистина много интересно първо полувреме, оспорвано. Да видим кой от двата отбора ще се оттегли с глътка въздух, бих казал, комфортен аванс преди второто полувреме, където явно ще се реши всичко. Русинов сега стреля добре, преблокиран от Георги Стоянов. Лека закачка между двамата, в крайна сметка ударът е над вратата и може би Спартак ще завърши последен това първо полувреме. Да видим дали ще изчакат последните секунди за атака тактически хамбалистите на Спартак. Поне така би трябвало да бъде според мен, да не позволят възможност за атака на своя съперник. Живко Димов сега към Йордан Попов и отново стреля Йордан Попов. Пети негов гол. Равенство 17 на 17, а на разположение 20 секунди на Добруджа. Да отново да поведат в резултата, да видим дали ще успеят да организират атака. Не бързат много. Йордан Михайлов поглежда към таблото. 10 секунди до края това първо полувреме. Добре се справи там Георги Стоянов. Агресивна защита. Отново Йордан Михайлов. И мисля, че няма да има време. Сарийски сигнал, да видим дали това е край на първото полувреме или не. Нарежат се сега, ето, на стена от хамбалистите на Спартак. Срещу тях високия Персиян Русинов. Последен шанс за Добруджа през това първо полувреме. След това ще бъде дарен изстрел на Русинов. И не знам как, но успя да прокара топката през стената на Спартак. И това е всичко за тези първи 30 минути от дербито на 14-тия кръг на републиканската ни хамбална група между отборите на Спартак и Добруджа. Аванс за Добричлии с едно попадение 18 на 17. Двобой, който наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. А след кратка рекламна пауза от студиото отново ще се върнем да ви предадем и второто по време на този двобой.